работата на Бургас и на гражданите, на туристите на град Бургас. Това е да има равнопоставеност на бизнеса. Знаете, че нееднократно, когато както и в зала, така и в стартирането на нашата кампания, ние обяснихме, че една част от бургаската ивица ще бъде оградена с синя зона, другата част ще бъде оградена с зелена зона. И много голяма част от бургазлии и туристи на града ще предпочитат да отидат на други места в града. И третото, което никак не е маловажно, това е все пак хората, не само за бургаския плаж, да имат и нормален достъп до морската градина. Нещо, което със сигурност ми направи впечатление на улицата е, че наистина общинските съветници сме прекъснали диалога с гражданите. Аз мога да заявя, че съм първи общински съветник, който от мандат 2015 година за първи път излиза на улицата и не чухме само един проблем. Нещо, което много силно ме направи впечатление, че наистина има дефицит на млади хора. Между 20 и 40 години бургазли ги няма на улицата. Има предимно ученици, пенсионери и младите хора са предимно майки с деца или малкото хора, които са останали в Бургас. Другото, което не искам да омалважа, че това е страхът в бизнеса. В морската градина, там където не беше акцента, разговаряхме с почти всички наематели. Наематели, които искам да ви подчертая, че това са наематели на общинска територия. Причините от страха от общинска администрация, от общински съвет, от това, че целият бизнес в града е слаб и е зависим. Няма потребление, няма реални приходи, всичките разчитаме на летния сезон и дори и най-малките, които участват, както ги наричаме малки и средни бизнес, те се страхуват от това. Чухме за редица други проблеми. Транспортната схема. Чухме за проблемите, които са в малките улички. И това ме даде самочувствието и решението ние от Движение България на гражданите общински съветник от днес до 2019 година, когато съм общински съветник със сигурност, да бъде сред хората и да чуем техните проблеми. Ще бъдем много по-активни в решаването на проблемите. И не само през изказване на трибуна, но и през реални действия.